Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Detroit Become Human. За хората, които не знаят, линк към играта ще може да откриете долу в описанието, а използвайки промокода пакта може да я вземете с 10% отстъпка. А сега, да започваме! Охо, връщаме се на Конър. Само каране не съм виждал скоро. Добре, все тая... Оу! Отново съм в този парк! И за пореден път трябва да ходя при Аманда. Ето я там. Какво правиш на тази лодка, бе, жена? Добре. Да видим. Ще се въртим в кръг ли? Оу. Аз ли ще греба? Това е нечестно! Ти ме покани тук. Хващи си греби сама. Конър обаче е тъжен. Мале, пазете си главите! Ами чадъра? Ще успея ли да мине? Ми то тук няма жив човек. Само природата. Която също е роботизирана. Нека поговорим за Ханк. I suspect that clouds his judgment regarding deviants. Nothing matters more than your investigation. What's happening is too important. Don't let Anderson or anyone else get in your way. Тази иска да се придържам към своята програма. You seem lost, Connor. Lost and perturbed. Опа. No, of course not. Why would I be perturbed? Колко ще трябва да грепа, бе? Защо ме разпитва толкова? А, какво? I may have to replace you, Connor. Тя ми е шефка? Не! Не! I understand. Спокойно, жено. Ще покажа прогрес. Something's happening. Как пък разбра? Something serious. Таз пък. Hurry, Connor. Добре. Time is running out. Кой е това? Конър. Еха. You're starting to piss me off with that coin, Connor. Sorry, Lieutenant. Охо! Shit, сега се връщаме да си разследваме предния случай. Това е яко. They knew the building and they were very well organized. I'm still trying to figure out how they got this far without being noticed. Did you check the roof? Not yet. There's so much to look at. Така, нека погледнем какво имаме тук. Кръв. Така. Да проверим. Това е кръвта на Саймън, предполагам. Друг не беше застрелян. Фреш! Оу. Оу. Ама той остана тук. Лошо. Сега с Конър ще му промия мозъка. Това е човекът, който убих. Ако бях застрелял другия, нямаше да прострелят Саймън. Обаче, какво да се прави? Трябваше просто да избирам по-бързо и... Затова просто застрелях този. Тук имаме камера. Била е повредена. Ето другия човек, който застрелях. Той искаше да активира алармата. Конър обаче много точно пресъздава в момента ситуациите и бързо, понеже знаете, че му казаха, че може да бъде заменен. Тук имаме още кръв, която отново е пресна. И... Така...
Влязохме в голямата зала. Oh, Lieutenant, this is Special Agent Perkins from the FBI. Lieutenant Anderson is in charge of investigating for Detroit Police. What's that? My name is Connor. I'm the android sent by Cyberlife. Androids investigating androids, huh? Тоест пък... Много е скептичен. Я. What a fucking prick. Точно така. I'll be nearby. If you need anything, just ask. То ако не беше Конор, те нямаше да разгадаят нищо. Нека погледнем тук. Имаме отпечатък. Конор вижда какво е станало. Нека проверим насам. Чакайте. Това нещо. Шапка. Това е шапка от персонала. Така. Той вече може би се досеща какво се е случило. Също така мога да проверя и това табло. Да. От тук е заснето. И сега последното нещо, което остана за тази стая, е просто да включим видеото и да видим какво ще направи Конър. Пускаме. We ask that you recognize our dignity, our hopes and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids. This message is the hope of a people. You gave us life. Дали го се може да го разпознае? For you to give us freedom. I think that's RA9. Deviants say RA9 will set them free. This android seems to have that objective. Охо, анализираме окото. Той обаче не знам дали знае, че окото и някои от другите части са ми от сметището и са различни. Оу, тук обаче имаме отражение. Това не е добре. И това на бузата какво е? Опа, разбра кой е. Това е лошо. See something? I identified its model and serial number. Дали ще го изпортя? No. Nothing. Добре. Конър си замълча. Ханк обаче изглежда подозрителен. И това не е добре, плюс че и Конър се държи малко странно. Все пак го защити до някаква степен. И последно нещо, което може би ще направим тук. Нека проверим. Оле-ле. Точно така. Това е много важно. Maybe they didn't check the cameras. А защо? Това е твърде гнило. Ако се върнат и проверят, обаче... Мисля, че ще се досетят. Понеже те бяха облечени като хора от стафа. Сега ми се отключи нещо друго в кухнята. Нека го проверя. Ето тук. Мога да видя това списание. А последно да проверя тези андроиди. Конър сега ще им промие мозъците. Така. Кой от тримата да избера? Нека бъде този от ясно. Окей, питаме за модел. Model GB300.
Serial number 336-445-581. Окей. Предполагам и другите са такива. I do not remember. Как можеш да не помни нещо? Has anybody accessed your memory recently? Not to my knowledge. Еха. Run a diagnostic. All systems fully operational. Wow. Have you been in contact with any other androids recently? Only station androids in the normal course of my function. One of you saw the attack on the surveillance cameras and said nothing. Which means there's a deviant in this room. Кой е този? I'm going to find out which it is. Why should you all be destroyed if only one is deviant? Turn yourself in or two innocent androids will be shut down because of you. Това ми харесва като заплаха. You're going to be switched off. We're going to search your memory and tear you apart piece by piece for analysis. You're going to be destroyed. Do you hear me? Destroyed! Тези не трепват. Wow. Еми, последен избор ми остана. Maybe I can convince the humans not to destroy you. Не! Те просто не реагират. Добре. Ето го! Спипах го! Мале, какво ми изтръгна този, бе? А-оу! Помощ! Имам малко време, докато не се изключа. Демит! Не мога да направя нищо! Какво да направя? Не мога да се помръдна! А! Мога да махна това! Бързо, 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 бързо! Конър умира! Трябва да достигна до това нещо! Не знам какво е то, но... Бързо, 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 бързо! Минута и 7 секунди! Но се не види! Бързо, бързо, спамин, спамин, спамин! Ах, защо си толкова бавен, бе, човек? Добре, спипах го! Така, живнах малко! Спрете го, спрете го, спрете го, спрете го! Не! А-оу... Този сега... Ще бъде застрелян. Найс. Конър му разказа играта. You saved human lives. You saved my life. А така. Но за малко да загубя своя. Нека видим сега какво ще стане. Оу. Прехвърляме се някъде другаде. Можеше да се стигне и до още един, два, три, четири, пет, шест, седем изхода. Но аз стигнах до този, в който просто застрелях вътрешния им човек. Добре, продължаваме нататък, като се прехвърляме. Ето тук. Кое е това място? О, кара! Най-накрая! Тък му се чудех какво се случва с нея. Все още търсим убежище.
трябва да го намеря възможно най-скоро, понеже май ще замръзнем. Така, трябва да проверя задния двор. Нека видим какво имаме тук. Охо, човек! Ще ми помогнеш ли, я да видим? Hello? I'm looking for Rose. Is she here? What do you want with her? I need to talk to her. She doesn't want to talk. Go away. А, чакай бе! Ти пак ще кажеш. Please, I really need to see her. Ето я. Rose? Big Mama. What can I do for you? I was told you could help us. Help you? Добре, разкрих се. Come on. It's better if we talk inside. Най-накрая добър човек, а този тук е зловар. Ще го запомня. Синът ти, предполагам. Ами да, защо да не им се доверим? Предния път обаче, когато се доверих на онзи, завърши зле. Но тези ми изглеждат добри хора. Разбирам защо Лутър не се доверява. What's your name? Alice. Дали не е болна? She's running a fever. We've spent the last few nights outside. She's exhausted. There's a spare room upstairs. You can put her to bed and I'll bring her something to eat. Adam. Super. Will you show them upstairs? Момчето се казва Адам. Хайде, пич. Заведи ме бързо. Искам да си полегна. Заболяхаме роботизираните стави. Давайте, давайте, тутъш се. Какво е това на гърба ми, бе? От свичера ли е? Рана ли имам? А, не. Я следам какво, няма значение. Гледа го къде ме завря, ей, момче. Пречи ми да вляза. Добре, вътре съм. Сега Алис. Ела насам. Сядай. А така, браво момиче. Да ти свалим обувките. О, събличаме я. Мале, тя от колко време е с тези дрехи само... Еха... Усетих обаче нещо нередно май. Чойстика ми вибрира. Това не ми харесва. Тук става нещо. I'm fine, Car. We can't stop because of me. We've got to get across the border. Добре, добре, спокойно. You need rest. Да. Get a good night's sleep and we'll set off again tomorrow. Why do humans hate us? We didn't do anything wrong. Не знам и аз. Maybe they're just scared. People are always scared of what they don't know. Why can't we just talk to each other? They'd see we're not bad. Нека бъдем оптимистични. Maybe one day we will. I don't know what you like, but I made you Rose's world famous spaghetti. You'll be back on your feet in no time. И на мен ми се приядоха спагети. Thank you. I'll get these washed and dried. А така, супер. А другите дрехи? Ами, нека я целунем за лека нощ. I'll be downstairs if you need anything. Лутър, ти тук ли ще останеш или? Get some sleep. And tomorrow you'll be stronger than me. Малко трудно обаче. Добре, да се умитам от тук. Сега трябва да поговоря с Роуз. Къде е тя обаче?
Уоу, тук в момента е Коледа, а по Коледа се случват чудеса. Така че, да видим. Кара. This is my son Adam. Ей, познах. I'm Rose, but you know that already. Come and have a seat, Kara. Сядаме, шефе. So are you going to tell me what a deviant's doing in the snow with a little girl? It's a long story. All that matters now is that we move on from here and start a new life. Why are you helping us? Most humans hate androids. My people were often made to feel their lives were worthless. Some survived, but only because they found others who helped them along the way. Добре. We're not the first ones to come here. These past few weeks, we've seen more and more. I don't know what's going on, but something's happening. Точно така. Андроидите осъзнават какво се случва. Can you help us? Май не. The only way is over the river. And it's mostly frozen in winter. It's very risky. Uh-oh. And after that android speech on TV, everybody's on edge. It's probably safer for you to stay here until things settle down. We can't keep hiding like this. Точно така. Alice needs to feel safe and have a normal life. We have to get across that border. No matter what. Please. You've got to help us. Rose, come quickly. Какво става, бе? Бързо! Бързо за тях, бързо. Изчакай ме. Как тази ходи по-бързо от мен, бе? What's going on? It's Mary. She just shut down. Какво? Коя е Мери? We escaped together. We used to talk about what we would do once we got across the border. I loved her. I loved her more than anything. О, колко тъжно. What will I do without her? Отстрани имаш от тези надписи RA9. Alice, what are you doing? You should be resting. I wasn't sleepy. Oh. Нека поседи. Дали тя ще направи нещо? Може би ще го успокои малко. Come on, Alice. Светна в синьо. Това му е нормалното. She didn't want to stay in her room any longer. You all right, Kara? Yes. Какво се случва? А защо Алис не иска да седи? We can't hide them. Not after what those deviants did today. It's too dangerous. Какво е станало, бе? Do you know what happened if the police find them here? А, за това по телевизията. We'll go to prison, Mom. Do you understand me? Prison! Adam! We've already talked about this. No! I won't back down this time. You're gonna ruin our lives, and for what? For a bunch of machines? They are not machines. They are alive. Точно така, жена. You're alive. They're nothing. Утър. This would be happening if Dad was still here. I will not stand for that kind of talk. I'm not going to prison because you want to help these freaks. That is enough, Adam. That's enough.
Този явно не разбира. Сори мотори момче, майка ти командва, тя е шефа, отивай си в стаята. Нека проверим какво се случва с Розито. Ако трябва да се махам. Sometimes he just boils over. It's been hard since his dad passed away. Да, разбрахме, че е починал. But he's a fine boy. I'll go see about getting you across the border tonight. О, супер! Ще се измъкнем. You stay here. I won't be long. Добре, чакаме. И докато чакаме Роуси, може да разгледаме. Така, имаме списание. Третата световна война. О, това не ми харесва. Мога да седна до Алис. Предполагам, ще си поговорим или само ще седим. Добре, може да говорим. Разбирам, малка е. Все още ни се говори за такива неща. И мога да говоря с Адам, но преди това нека погледна насам. Това е баща му. Сега ще ми се отключи въпросче за него със сигурност, когато говоря. Но ще поговоря след малко, защото искам да разгледам още. Нека видим какво става отвън. Охо, обаче задухал доста сериозен вятър. Мога да включа телевизора. There is widespread shock following the Android attack on Detroit Stratford Tower. The machines recorded a video message and broadcast what can only be described as demands on the city's public screens. It's still unclear whether these attacks can be explained by malfunctions or if some organization is behind them. Не, сами си действат. But we can expect more information in the following hour. Стигай толкова анализ. О-оу. Някой звъни. The police. It's the police. What are we gonna do? They know we're here. We have to open the door. Бързо. I knew this was gonna happen. I knew it. Така, да се крием. Бързо да се крием. Hurry, Luther, take Alice and hide. In the laundry room. Come on, Alice. Давай, крийте се. Чакай са, кой друг остана? Май само аз. Добре, нека поговоря с Адам. Адам се не види. Адам. Спокойно. Къде друга да има обаче такива, бе? Не знам, то не ми остана време. Добре. Аз отварям. Good evening, ma'am. Sorry to disturb you. We've had reports of androids in the area. With all this deviant business going on, you can't be too careful. Do you mind if I ask you a few questions? May I come in? Of course. То кара му каза на него да бъде спокоен, обаче тя малко се паникьоса. Would you like a cup of coffee? I'd love one. Have you noticed anything unusual recently? Any unexpected visitors? Добре, подозрителност 25%.
Така. Чакайте да видя. Is anyone else in the house? No. No, just us. Do you have any androids here? No. Мале! There are no androids here. Чакайте да му направя кафе и да седне и да се успокои малко. Освен да му сложа свръх доза. Да вземе да му стане нещо и да се тръгне. Така. Ето ти кафенцето, шефе. Разглежда си той! Ах, ти гадина мръсна! Много мразя полицаите, когато влизат. Ей така. О-оу. Моля те, не проверявай там. Не знам какво има. Thanks. Добре. Само една глътка ли ще пинеш? Падна му до нула. Красота! Нека видя какво друго мога да направя. Ами, за момента е нищо. Така, гледам го. Проверява списанието. Оу! Повдигна му се. А да му се не види. Има още две следи, които не съм прикрил обаче. И кои са те? Не знам. Оу, това за списанието чак сега ми се отвори. Чакайте да го махна, чакай бе, полицай! Спри да се разхождаш. Така. Опала. Това е махнато. И какво друго ми остана? Нищо! То пак ще ми го покаже твърде късно. Моля те, не разпитвай, момчето. Адам. My name is Adam. Този е много притеснен. Everything all right, Adam? The androids, they... He needs a rest. He's been working in the garden all day. Do you know anything about deviants? Have you seen any? No. No. I haven't seen anything. Това е много подозрително. I better go. Thanks for the coffee. Have a nice evening. Is somebody else in the house? It's nothing. The washing machine. It's an old model. It makes a terrible racket. Sorry for the inconvenience. Good evening, ma'am. Ох, отдъхнах си. Видя ли бе, момче? He's gone. It's okay, Alice. Справих се най-накрая като хората. Get yourselves ready. Добре. Потегляме. We leave tonight. До вечера.